Au! Au! Какво става, бе, майка? Абе, какво става в тази България, бе, хора? Някой моля да ми обясни, бе. Какво става пак, бе, майка? Каква е тази агресия, бе? Абе, хора, до кога, бе? До кога ще ви говоря, братче? Да бъдете добри, да имате сърца, да ги отваряте тия ръце, да се прегръщате, да си помагате, да мислите за комшията. Няма, майка! Няма! Деващина! Диващина, колкото искаш! Колкото искаш, братче! Джунгла! Не знам къде е джунглата, майка! Не знам къде е джунглата! Абе, хора, какво става, бе? Какво става, бе? Какво става, бе, майка? Обяснете ми, бе! Обяснете ми, бе! Не можете да ми обясните! Ще мълчите! Ще мълчите! Как може, бе? Как може да прибиете един таксиметров шофьор, бе? Как може, бе? Това в кой век живеете, бе? А ви от пещерата ли излезнахте, бе, хора? Абе, нямате ли акъв тази тиква, бе? Нямате ли устичка да говорите, бе? Да се разберете, бе? Абе, майка, то наистина е бахти комплекса, е бахти чудото. Аз такова племе не съм виждал. Не съм виждал! Хора, ама всеки ден е! Ама всеки ден е! Единия мачка, брат, че е хората на светофара. Даже тия хората са на пешеходната пътека. Другия, брат, че... Другия брат, че направо аз не мога да си... Не мога! Другия кара с 500, брат, че магистралата, брат, че тие чукари, брат, че трепи хора, французи! И сега какво ни? Един друг ли се биеме, майка? Абе, хора, до кога е? До кога ме питам, бе? Щото бил карал на срещното. Бил карал в еднопосочна улица. Ами, майка! Дигни тая ръка и кажи, извинявам ти се, мини, продължи! Ама не! Байгани, обраче, мачкан цял живот! Той, обраче, комплекс се избива! Комплекс се избива! Кога, бе? Кога ще видя любов, бе, хора? Кога, бе? Ква война, бе? Ква Русия? Ква Украина, бе? Всеки ми сложва по едно знаме на Русия и на Украина! А на България не виждаш ли ви затрепите там всеки ден, бе, майка? Аз не мога да разбера! Аз просто не мога да разбера! Понякога си викам, аз съм лудия човек! Аз го уча, аз му казвам да бъде добър, да бъде готен, да пробва нови неща в живота, да се развива, да бъде щастлив. Ма какво щастие, бе, майка? Какво щастие, бе? Какво щастие? Обяснете ми, хора! Обяснете ми! Обяснете ми! И хората излезнали на стачка, 200 човека протестират. Не 200! 2 милиона трябва да излезнат, защото това става ежедневно! Ежедневно! Ей, майка, аз направо, братче, на хиляди мили сърцето ще ми гръмне, майка! Ама сърцето ще ми се пръсни! What? I'm gonna talk whatever I want! What are you gonna do? What are you gonna do? Тука пак някакъв много съм викал, ще викам! За майка България ще викам! Това е, хора! Това е! Обяснете ми долу в коментарите, бе! Обяснете ми! Къде е любовта? Къде е? Аз направо не знам. Е сега тука фърлям се във водата и не знам какво да правя. Често ви казвам! Това е невъзможно и това го няма никъде по света! Ама по света! Целият свят съм обиколил! Не мога! Просто не мога! Не мога! Ей, направо! Ще ми се пръсне сърцето, ей! Ще ми се пръсне сърцето! Как може да живеете и да оставяте това нещо да се случва ежедневно, бе? Някой може ли да ме обясни, бе? Може ли да ме обясни някой? Елате, вземете ма с тази лодка, ма закарайте някъде другаде! Защото не мога! Вече не мога!